За първи път екип на Старозагорската опера представи концертната продукция «Джазоспекция» на открито, която за първи път бе и гост в Казанлък. Петъчната вечер в Алиоловата къща звуча франски интерактивен джаз по музика на Клод Боулинг в оригинална комбинация с мултимедийни прожекции, базирани на кадри и теми от филма «Барака» на Рон Фрики. Джаз-юитата изпълниха Ива Профирова в лейтъм, Димитър Косев пиано, Илия Игрибозов контрабас и Атанас Георгиев ударни, а мултимедията прожектира Пламен Асенов. Концертът е по идея, сценарий и режисура на Славчо Николов, тандем с диригента Димитър Косев. Какво представлява джазоспекция, ни разказва диригента и пианист Димитър Косев. По този начин ние показваме света какъв е в момента и искаме да покажем на хората, че всичко зависи само от нас. И нашия слоган на спектакъл е, че планета ни е поверена за малко и зависи само от нас как ще я оставим. И по този начин, чрез музика, чрез видео, ние правим една ретроспекция на живота, една ретроспекция на света, какъвто се намира в момента, и по този начин показваме на хората нещо, което не са виждали досега. В Хаджи Алиоловата къща в града на Розите от май месец тази година са изнесени детските утра на Казанлъжкия театър Любомир Кабакчиев. Директорът на театъра Димитър Кабаков преди време сподели, че има идея освен театър в къщата да закипи живот и с други културни събития.